Предприятите мерки срещу заразното заболяване на нодуларен дерматит по едрите преживни животни и постигнатото до момента в овладяването на заразата беше основният акцент в блицконтрола с аграрния министър Десислава Танева в парламентарната комисия по земеделие и храни. До 11 май дерматитът се е разпространил в 7 области в Южна България, като огнищата на заразата вече са станали 63 и има съмнение за още 2. Веднага след установяването на огнища България изпрати до комисията искане за нотификация или разрешение за прилагане на вакцинация в заразените райони в огнищата и бе поискана вакцина. Тя първата пратка от 150 000 броя вакцини пристигна по Великден. Тя е извършена вече на 100% вакцинация в 20-километрова зона около констатираните огнища. Очакваме втора доставка около 16 май. Ще пристигнат още 170 000 дози, като се очаква да бъдат вакцинирани целите области с констатирани огнища и пограничните общини. Очакваме трета доставка през втората половина на юни, още 100 000 вакцини, които заявихме, като плана за вакцинация ще бъде актуализиран в непосредствен срок преди доставката, предвид и последващо развитие на разпространение на заболяването. От страна на правителството за справяне с заразата бяха предоставени около 14 милиона и 500 хиляди лева. Част от тях бяха оползотворени за облитания и пръскания със селскостопанска авиация на заразените райони и териториите около тях. Към момента третирани над 61 хиляди декара територии. Какво предвиждаме да правим, когато, разбира се, и времето позволява да има ефективност на това мероприятие? Обработка на площи около констатираните огнища, около водните басейни с обща площ над 2 милиона и половина декара, плюс облитане и на площите, които са около 2-километровата зона по поречето на река Дунав. Всички тези мероприятия целят, разбира се, борба с кръвосмучещи насекоми, които са единия от вирусопреносителите на болестта. По отношение на умъртвените животни в огнищата, след приключване на процедурите по унищожаването и оформянето на протоколите, веднага се изплащат обезщетенията, добави Танева. Съгласно нормативната уредба, специална наредба, се е определена и цената на животните, по които се обезщетяват стопаните. Изрично искам да подчертая, че за животните по селекционен контрол процедурата е малко по-различна, не е същата оценка. За крава е 1072 лева, която е обикновена и не е под селекционен контрол. Там имаме до момента, между другото, само едно стадо, в което е установено заболяването, което е под селекционен контрол. Там след комисия от Изпълнителната агенция по селекция, репродукция и животновътството ще определи цената, която ще бъде значително по-висока от тази, която обявих и която е определена съгласно нормативните актове, действащи към момента в българското законодателство за обезщетение. Друго, което мога да допълня, е, че заболяването и огнищата, които са констатирани към момента, са констатирани около община Димитровград, област Хасково и в самия Благоевград, област Благоевград, като, разбира се, една от причините е концентрацията на огнища и в северната част на Гърция. Ние очаквахме навлизането на това заболяване, даже още есента, като от есента Българска агенция по безопасност на храните провеждаше имаше програма за засилен контрол. Там беше установено и много чести случаи на нерегламентирано предвижване на животни, включително и чужди. Заболяването е започнало да обхваща почти целия Балкански полуостров, става ясно от думите на Танева. В Македония огнищата на заразата вече са 8. Има информация, че болестта е проникнала и на територията на Сърбия, но все още не е потвърдено от официалните власти там. Което означава, че мероприятията по вакцинация със сигурност ще обхванат и всички погранични
области, без значение дали там има констатирани огнища. Това е ситуацията към момента. Българска агенция по безопасност на храните е издала няколко заповеди по отношение на ограничителни мерки по придвижването на животните и условия за придвижването на животните, включително и дребните преживни животни, условия за придвижването и на автомобилите, извозващи мляко. Ограничението и бързото ограничение на болестта и справянето с нея, разбира се, е вследствие на изпълнението на всички ограничения, които са наложени към момента. По отношение на обхвата и вида на ограниченията, мога да кажа, че решенията за това бяха взети, разбира се, и след активна комуникация с засегнатите страни, разбира се, отчитайки всички рискове от разпространение на заболяването, затова и заповедите за ограничения от Великден, нали, до първата седмица, така след Великден, претърпяха и някои корекции. Танева припомни и какви ще са ограниченията за фермерите след вакцинацията на животните им. 3 години е забрана за износ на живи животни. По отношение на месата и млякото, можем да кажем, че на практика няма такива ограничения. Има специален режим по отношение на проследяване на суровината, дали тя е добита от вакцинирани животни. Имам в предвид добиваните млека и месо, като за млеката няма никакви ограничения, пак казвам, освен проследимостта, а за месата са по отношение на добивано месо от вакцинирано животно и продуктите, които се добиват от това, могат да бъдат търгувани и в цялата общност, и в трети страни, като, разбира се, са след преработка, а не сурови. Връщайки се отново на пръсканията срещу нодуарния дерматит, нека да припомним, че такива бяха извършени основно над и около по-големите кравеферми, а по-малките бяха пренебрегнати. Във връзка с заболяването на нодуарен дерматит, ще има ли нова обществена поръчка за нови пръскания? Дали ще има нови, не мога да кажа. Всичко зависи от хода на развитието или по-скоро овладяване на заболяването. Към момента на практика имаме график за доставка на ваксини, достатъчни за цяла Южна България. Ние превантивно, в момента в който възникна, заявихме максимален брой ваксини. За пръскането има достатъчно осигурен ресурс, просто времето трябва да позволи да се пръска, така че да има ефект, нали? А не да изхарчиме ни пари за няма нищо. Комбинацията от всички тези мерки трябва да доведат до овладяване на заболяването. Нашето желание на животноите е да се направи вакцинация тотално в цялата държава. Не знам като финанс какво ще струва, но според мен това е заложително. А предвижда ли се вакцинация в Северна България, тъй като фермерите от Северна България искат точно това да се случи? А вижте сега, когато казваме фермерите искат това, е относително понятие, защото една част, по-малките, искат това. По-големите, високоиндустриализирани ферми, които са и с свързани производства, които търгуват на трети пазари, не искат това. Така че това е относително понятие. При всички случаи вакцинацията означава ограничение. Ако ние не допуснем заразата в Северна България, е ненужно това ограничение. Ако има такъв риск, безспорно ще предприемем допълнителни действия. Към момента вакцинираме за там, за където, в областите, където са възникнали такива огнища, дори не и всички области в Южна България, а около огнищата, общините на огнищата, примерно включително и плана, който предвижда вакцинация от следващата доставка, втората, предвижда изцяло, нали, общини, където има огнища, но дори не целите области. Да, това е по-сигурния метод, но той със сигурност носи ограничение. Но и при най-малкия риск или прогноза това да се разпространи в Северна България, безспорно ще го предвидим. А до тогава остава да се надяваме, че заразата няма да обхване цялата страна.